Здравейте, скъпи зрители на Код Хелт ТВ. Вие гледате Семейно време с мен, мама Йоко. Днес ще си говорим за децата и природата. Първия гост тук в студиото е Станислав Илиев Финдо, който е дългогодишен национален състезател и многократен шампион по кану. Основател на спортно-приключенската програма Подобри себе си, Improve Yourself, която има за цел да създаде навици в хората да спортуват, да живеят здравословно и да преживяват приключения, които да помнят цял живот. За 11 години осъществява успешно множество спортни уикенди, приключенски лагери за деца и възрастни и над 70 тимбилдинга, като с тях променя представата за подобни събития. Здрасти, Финдо, как си? Здрасти, добре съм. Благодаря за поканата. Аз много се радвам да си тук. Нашите зрители не знаят, но това е моя личен треньор, който ме мъчи сутрин, обед, вечер, по три пъти в седмицата. И вчера тренирах даже с теб. Добре, че ви е мек дивана, защото, както се казва, дупете яко. Видях, че не е много яко. Видя ли какво ми правиш на мен, а? Правиме страхотни тренировки с тебе. Кажи ми сега по темата децата и природата. Защо е важно да върнем децата в природата? По-добре да ги върнем в природата, а не да ги закарваме дори, както родители много в свободното време, отидат в моловете. Разбира се, че с природата, сред атмосферата на природата, децата се чувстват по-щастливи. Така е. И даже гледам какви хубави чашки, после като си тази ти я дадох абсолютно нарочно. Виж каква е готина. Да, много ми харесва. Природа, зайчета, мечки. Мечки, ето кушта на мечка. Да, тук е пълно с меченци. Между другото, като казах мечки, много хора не ходят наистина. Това е наистина не ходят в гората, защото ги страх от мечки. Верно. Да. Тоест, тая реплика не е измислена. Еми, е наистина, примерно, ги страхи от мечки. Все пак планината, гората е дома на животните, което ние трябва да я ценим и да опазваме. А ти постоянно си в планината. Тук виждаш ли мечки? Тук-що излезах от планината. Виждаш ли мечки? Няма. Те като те видят и бягат. Вижда ми се, само искам да я видя отдалеч със сигурност. Да, със сигурност. Между другото, баща ми вижда при години, при сигурно 30 години мечка с мечета. И след като се прибира вкъщи, майка ми не го познава, защото е с чисто бяло коса. Беляло докато се върна от Витоша до вкъщи. Вау. Тя си справа на толкова, колкото си ти от мене. Ама теб не те е страх от мене, не? Не, от тебе не ме е страх. Добре, ти организираш детски приключенски лагери, но това ми е много любопитно. Какво ги правиш тези деца? Специално на острова, като след малко ще кажем и за другото, което организираш за другия лагер. Бъдеш, но разкажи ни за миналите такива. Правил съм много. Аз имам чувство, че просто променям се с годините, но едно от дете така, е добър спътник в живота ми, детето вътре в мен, което не се е променило. И на мен не е много интересно, аз го изживявам пак. Начин, по който сме живяли на времето, когато нямаше просто всичко в момента как се е компютизирало и всички игра са онлайн и просто ти писва да играеш и стоп и излизаш, а там няма писване. Дори децата не се уморяват. Във втората част на предаването продължаваме с природа и деца. Тук в студиото е едно голямо семейство, без единия си член. При мен са Лора Абаджиева, извинявам се, и Теодор Василев, които са социални предприемачи и родители на три прекрасни деца. През годините са посветили десетки часове безвъзмезден труд за различни инициативи. Обичат дейностите на открито, децата да бъдат изцапани и без екрани и вярват, че именно децата могат да променят света към по-добро. Теодор е антрополог, преподавател, сугестопедагог, лектор и дългогодишен член на Националния младежки форум. Лора е обиколила голяма част от света, работила е по Еразъм програми, а в момента е менеджер на центъра «Училище сред природата». През 2006 година Лора и Теодор реновират народно читалище «Бъдеще сега» в родопското село Гудевица, където и до днес продължават да организират образователни и обучителни активности за деца, младежи и родители. Дълго представяне, здравейте, как сте? Здрасти, супер сме. Не бъдете срамежливи, знам, че сега ще започнем да си говорим за хиляди, за хиляда и едно приключение. И така, ще бъде доста много интересен разговор. Вие сте Мия и Йоан, да. Трети и четвърти клас, така да, ли? Да. Браво, много готино. Сега ще си говорим за много неща. Защо е важно децата и въобще хората да излизаме от зоната на комфорт?
Кой ще ми отговори? Аз ще започна, може ли? Айде, дамите. Че тя, моята, да, благодаря. Моята зона на комфорт, тя беше нарушена рязко, когато почнаха се появяват едно след друго децата. О, да. Да, защото когато почнат да се появяват децата, рязко спада личното време и да. Много други неща, но нещо интересно, което искам да разкажа, нали, зоната на комфорт е ясно за всички, че е едно убежище, едно сигурно място, където всеки седи, го е страх да излезе, нещо като едно кръгче, да. Но всичко извън тази зона е приключенско, интересно и се сблъскваш неща, които ти позволяват да стигнеш до нови хоризонти, но искам да разкажа една много интересна случка. Когато се случва в нашето село Годавица и в нашето читалище, това е изкачването на връх Ком, в което ставаме в 4 сутринта, слагаме си челници на главите, тръгваме в тъмното и след 2 часа сме на върха, за да видим изгрева. Страхотно! И всъщност тези два младежа са го направили това много пъти. Даже Йоан е изкачвал връх Ком. Аз съм изкачвал връх Ком, бос, догоре. Да. Браво, освен в тъмното, освен чрез челник. Ей, бос! Та те да. Още от малки излизат извън зоната си на комфорт. А най-якото е, когато се качваме и вечерта, например, когато се изкачваме, виждаме падащи звезди. Да. Но другото яко е, че като отидем горе, виждаме слънцето как е изгряно. Да, и по пътя няма ли интересни разговори да. С различни хора? Да. Не веднъж годината английски. Е хубаво да види човек слънцето как е изгряно. Да. Особено тати ходи по къси панталони нагоре. От високо. Тати не носи ли и брадва да разчиства пътя даже? Ходи, взима и брадва, нож. И ходи по къси панталони до хора. Аз така ги разбирам нещата, че това не е зона на комфорт. Те не се раждат с някакви ограничения и вие сте им показали, че всъщност няма ограничения. Всичко е възможно да отидеш където си поискаш, да направиш каквото си поискаш и всъщност никой не може да те спре. Само може да ти помогне. Има ограничения. Разбира се, че има ограничения. Но така човек се изследва, нали, да, ги открива. Да. Реално, къде са границите и ограниченията. Mm-hmm. Аз искам да кажа още от начало, че да не пропуснем после, че около нас има доста хора. И аз и Лори сме част от една така много по-голяма общност от хора, които всъщност направи нас много щастливи. Че може да общуваме с толкова приятели и колеги, които са част от проекта в Годивица и от самото начало и по-късно присъединили са, идвали, помагали, с които споделяме тези ценности. Броите ли им бройката? Има ли някаква? Много хора са минали през нас. Аз даже най-близките ни хора сме 10-15 човека, с които работим заедно и те изследват много интересни аспекти. Колегите ни Оги Гадуаров, с него сме много близки, с него работим. Примерно той има много интересни подходи за работа с хора сред природата и как природата може да възстановявайки връзката с природата, да възстанови връзката с себе си. Да. Но и като място винаги ни е помагал там от една страна хората, средата, селото, а пък от друга страна самата природа. Много е дива наистина природата там. Здравейте! Аз съм Ралица, а вие сте с рубриката Полезното е лесно. Днес сме ви приготвили две много интересни теми, като първата част от рубриката ще е посветена на водата, защо е важно да пием вода и какво се случва с нашето тяло, ако не приемаме достатъчно вода. Във втората част ще си поговорим за нашето лице, йога за лице, отпускане и красота.